нали, тук го снимахме. Ето тук беше това, с кучето и котка. Милан и беше оператор, беше отсреща. Аз съм си както винаги, естествено, в тревата по пижама. И кучето и котката се мотат пред-назад и като се разиграят. Нали, това го правят 2-3 пъти на ден, ама не се знае кога. Като се разиграят, звъна аз на Милан. Телефонът идва, снимаме. И като се уморят, си легнат кучето и котката и тогава и ние си легнат. И понеже аз живея далече, те го записваха без звук. Трябваше да възстановим всички идиотски сцени отново, да късаме завеси, да бутаме печки, кюнци. Майка му изпадна в ужас. След приключване на снимките, това изчистили тук двете жени оправили и изведнъж, братче, се чува тук пак. Бам, бум, падат по люлей. Не знам какво си, цято чупиме, пускаме. И това като Обаче... жена му като видя това на Джеки, излезе и повече не съм я виждал